Бих желала сърцето ни от шоколад, при всеки плач или целувка да се разтопява, на всеки гол от сладост в този свят. С аромат какао понякога да прекалява, да бие силно и мирише на бадем, че сетивата да го помнят и за момент накарале да спрем. С вкуса проблемите останали за после. И как това шоколадово сърце приготвило е в думите ни ме така бе. Ще станем сладки за минута-две, достатъчно отвътре горчиво да не стане. А после всеки нека продължи по пътя си да ходи изненадан, но сигурно е, че ще сподели с другите понякога вкуса на шоколада. И как това шоколадово сърце